за ни наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Намираме се в сезон, когато вече се налага отопление на жилища и работни помещения. Всичко това повишава риска от пожари, особено когато не се работи с необходимото внимание. За това говори и сводката на оперативната обстановка в района на действие на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Благоевград. На 18 ноември около 13 часа и 40 минути е получен сигнал за пожар в Плевня в село Марикостиново. Погасен е от екип на районна служба пожарна безопасност и защита на населението в Сандански. Причина за възникване на пожара е късо съединение в ел инсталацията. За периода от 8 часа на 18 ноември до 8 часа на 19 ноември в звената на пожарна безопасност и защита на населението са регистрирани 8 сигнала за произшествия. Ликвидирани са 7 пожара. С преки материални щети са възникнали 2 пожара. Без нанесени материални щети са възникнали 5 пожара. Извършена е една спасителна дейност. При ликвидирането на пожарите няма пострадали граждани, се казва в информацията на пресцентъра на областна дирекция на МВР в Благоевград. В тази връзка е в сила призива за внимателно боравене с огън и лесно запалими материали, както на открито, така и на закрито, с цел избягване възникването на пожари, което може да доведе до тежки материални щети и опасност за живота и здравето на хората. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.